Вървиш по пътя на живота. Палитрата от емоции с всеки изминал ден е все по-пъстроцветна и наситена както с хубави, така и с не толкова хубави преживявания. Неусетно преминаваш през детството, младостта, зрялата възраст, а сега наред е старостта. Период от живота, който всеки определя като последен и изживява по свой начин. Такава е житейската палитра и на днешните ни герои. Ярка в щастливите мигове, навлизаща в сивата гама, в трудни моменти. Съвкупност от емоции и спомени. Останах на 35 години самичка с 3 деца. Мъжа ми почина и аз трябваше тези деца да ги изгледам. Разболях се, след това и като фанах, рекам, край, няма да мисля нищо, ще се лекувам. И така стана, подех си така работа в ръце. Децата пораснаха, ожени ги, сватби 3 направи с дарови и съм доволна. Между хората, аз обичам веселото. Хората, игрите, майтапите, въобще искам весело. Не обичам тъжните работи, защото цял живот, моят живот е бил тъжен. Живота ми не беше лош, но просто трябваше да стоя по цял ден сама вкъщи. Намирам си работа, аз обичам да ръкоделствам, но няма с кого да говоря. Аз съм била телефонистка и без да говоря не мога. И затова много се радвам. Дъщеря ми беше разбрала, че тук има център за възрастни хора. И дойдох тук и посрещнаха ме много добре и съм много доволна. Тук направо се възродих. Бях станала много такава неучтителна, бях станала много нервна, но тук няма нерви, няма нищо. Още от първия ден, прекрачвайки прага тук на центъра, всеки един потребител го посрещаме с хляб и сол, с песен, с усмивка, с музика, за да разчупим леда. И потребителите, останалите и ние се запознаваме с проблемите му, с интересите му, с болките му, с надеждите му, с радостите му. И от тук нататък вече всеки един от нас, съобразявайки се с неговите потребности, с неговите желания, решава каква ще бъде неговата работа. Човек върви по своята житейска пътека. Стига до някъде, спира, оглежда се. Децата са на другия край на света. Той останал сам, без другар в живота. Идвайки тук обаче, го намира. 25 години съм живяла сама вкъщи и като ми беше много интересно, защото все сама вкъщи съм стояла. Тук при хората, поне не съм сама, харесва ми тук. Харесва ми те по-младите плетат работата, ма аз и не виждам. Дет съм глухачин и не виждам хубаво. Загубих зрението си 2008 година и 2007 година. Най-напред лявото, после дясното след 6 месеца и всичко не е могла. И вкъщи съм по цял ден самичка. На леглото, на масата, на леглото, на масата. Не мога да чета, не мога да гледам телевизор. И викам на дъщерята, отивам вече в дома. Не мога сама по цял ден да стоя, понеже никаква работа не мога да върша. Още с началото, като влизаме и с плашма посрещнаха момичетата тук. Много отзивчиви, много приятни. Така ме преразположиха. И се чувствам сега много добре. Все едно, че си идвам от къщи тук на вилата. Тук се намира опровержение за всеки, който си мисли, че възрастните хора не стават за нищо. Напротив, работейки, те се забавляват. Правят какво ли не, като се започне от малките гривнички, собственоръчно изработили за всяка жена, премине се през мартиничките, стигнали чак до Брюксел, салфетките и вазичките от кратунки, облепени с семена, и се стигне до градинката, в която всеки от тях е оставил частица. Гордеят се с участието си в предаване на една от националните медии, а сега готвят още 2 изяви. Направихме изложба от плетени неща
и от неща, които сме правили тук. В тях съм участвала в изработването на вази от кратунки, които облепихме с различни семена. Много съм доволна и направих изложба в залата на библиотеката. Много обичаме тази работа. Искаме да вършим нещо тук в центъра и да сме полезни с нещо. И сега в Русе ще участваме в изложба, която искат повече да направим плажни торби. И затова, както виждате тук, всяка от нас плете. И коя на 2, на 3, на една кука, коя каквото може да плете. Ние помагахме там те с найлони да изпълваме, да навиваме мартенички да правим. Той повече не мога да правя, защото и не виждам и не чувам. Като седим, нали, трофират и крака и всичко и ръце. Ставаме за нищо. Само движението много прави нас. Друго нищо. Цяла зима седиме, то, нали, и крака се сващат, а като направим гимнастика, се раздвижват мускулите. Не трофират. Тъс ръка ме боли, понес ръка ме боли, че то е било, но е било, почваме да се оплакваме и да мислим за доктори. Освен работата, всички в центъра обичат и забавлението. Елате, вижте, разберете, какъв живот живеем ни. Елате, вижте, разберете, какъв живот живеем ни. Дома на нашите надежди, оазис пълен с мечти. Тука пеем и се смеем, тука весело живеем. Всеки Господар е тука и за нищо не ни пука. Танцът е част от терапията за хората, които посещават дома. Освен него обаче се използват и други оздравителни методи. Такива са пеенето и играта на компютърни игри, например. Млади години литнахте като бели гълъби. А така, хайде, хващайте се! Хайде, Токи! Нашите приятели обичат и да пътуват. Посещават интересни места и пазят прекрасни спомени от разкопките в Преслав, от Арбанаси и много други интересни места. Никога няма да забравят как са се смели и забавлявали като деца, люлеейки се на люлки в градинка, преди да стигнат до Омуртагов мост. На екскурзията в Свещари беше интересно. Ходихме в една гробница там, много хубаво запазена. Много хубави работи ни обяснява там и с продоводката. После слизахме там някъде надолу. Някакъв бабата там бил погребан. Обувките му даже стояли, казаха там. Аз не ходих, защото много цъпала имало да се вървят и не ходих. Обаче дадахме на една колежка по едно шишенце вода да ни донесе от вълшебното кладенче. Ходихме на Ястребино. Там беше хубава екскурзията. Защото ние сме съвременници на Ястребино, което е било. Отидахме на този паметник там, дето са погребани, дето са убити хората и си направихме една проверка
на загиналите. Строихме се, правихме рапорт, прият, рапорт даден. Една от първите ни екскурзии беше в Арабанаси. Но преди да отидем там, ходихме в Лясковец, в църквата Свети Павел и Петър и Павел. Наистина беше много хубаво. Не бяхме ходили. Той е и манастир. Видяхме бившата резиденция на Тодор Живков, която вече не е. Видяхме една от най-старите църкви. Видяхме старите къщи. Ходихме в Търново след това, след Арабанаси. Ходихме в Търново и най-интересното беше, че ходихме в мола. И ние като баби, мислим, че кафето, както при нас, ще бъде нещо по-евтино. Качихме се горе и първо ни направи впечатление, че асансьора беше стъклен и се виждаше всичко. Качихме се горе да пием кафе, насъдихме се като 5 пари в кисия и решихме да пием кафе. И изведнъж, като казаха кафето, 2 лева. Малко се послушахме, ама щем, платихме си го, де. Не подминават и вицовете, както и по-шеговитите песни. Те са част от колорита на житейската палитра на нашите герои. Внимание, внимание! Сега слушайте. Един вид. Млада и хубава селенка отишла да се бере сливата. Насреща и бай Продан. И вика: Радо, Мари, Радо! Къде си тръгнала, Мари, Радо? Ох, бай Продане, тръгна да си бера сливата. Ма Радо там много е увиснала, Ох, бай Продане, как няма да увисни? На нея като качи и попа и кмета. Как няма да се качат, Мари, Радо? Като и сладка и шекерлия. Шекерлия, бай Продане, шекерлия. Я не се занасяй. Дръжай този клон, че ви се щупя. Не бой се, Радо, не бой се. Здрав и корав и жилав е. Тая бай Продане, който питат моята слива и се да не я пита. Заспала е баба Дора на 2 стола насред двора, насред двора, до стобора, насред двора. Те това искат. Да се чувстват потребни, че някой ги цени, че някой ги уважава, че им доставим удоволствие. Центърът за стари хора в Търговище даде той за всеки духа и спасение. Сука стар се подмладява, а пък болен оздравява, блазени в този рай блажен. Така изглежда един ден в компанията на нашите съграждани от Дневния център за възрастни хора и хора с увреждания. Ако искате да разкажем вашата история, пишете на имейла на предаването tv@palitra@abv.bg или ни потърсете на адрес град Търговище, улица Васил Левски, номер 38, сградата на ГУМ. Вие бяхте с предаването на Energy Vision Житейска палитра.